О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: «Търчете, тамо са раите!» И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик: «Ура!» И с нов дъжд куршуми, камъни и дървие. Дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват. Без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повеч мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват. Насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове, тичат по страшния редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Кът шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно: «Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори». При тез думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогаз, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на тоз славен рът с една смърт юнашка и с една победа.